Не. Лекичко, мамо, лекичко, ягушки. Лекичко. Кака Марията гушка, да. Лекичко не в очите и в неслето. Няма косичка. Иска да чоркаш? Лекичко, лекичко. Не така на главата си това. Мръсните обувки. Мария. Дай да махнем обувки. Чунка, бебито. Двете бебета. Какво правят двете бебета, мама? Какво ще правят сега двете бебета? Баба. Какво? Ще спинка? Ще спинка. Двете бебета? Двете бебета. Говори.